Здравейте, казвам се Светла Петрова. От 7-8 месеца използвам колагена, който е на доTERRA. Направих си така няколко експеримента, да се каже. Като първия беше, взимах го сутрин на гладно в чаша с стайна вода разбъркано и го пиех. Знаете много добре, че колагена най-добре се усвоява от организма, когато е в съчетание с витамин С. За наша голяма радост на доTERRA е точно такъв колагена, обогатен с етерични масла, цитруси, които имат голямо наличие на витамин С. Да, наистина през деня се чувстваш един по-лек, по-спокоен, но направих и втори вид експеримент. Започнах да го взимам 30 минути преди лягане вечер на празен стомах, около час и половина след вечеря, 30 минути преди лягане. Мога да кажа, че много по-добре действа на самата кожа. За съня е плътен, здрав, без да се събуждаш на пресекулки, много по-добър е съня. И самите хормони, които са хормона на растежа и регенерацията на коса, кожа и кости, действат много по-добре в покой, когато и самия колаген действа тогава. Вече 4-ти месец пия колагена преди лягане. Имах така щастието и удоволствието да сваля доста килограми от собственото си тегло и виждам на самата себе си добрия ефект от това. Благодаря ви много, до скоро!